Алчо, Ташко, къде отиваш те рано-рано, бе? Абе, брат ми, ще се кача до втория етаж, комшиката му вика да ударим с нея по една студена, прясна биричка. Изгоря, комшике! От втория етаж, тя ми вика, комшо, ела ме изаш. Ей, сега се качвам, миличка, нагласи ми една биричка. Ами сега няма накъде и който да е, ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да е, ще го понесе. Знаеш ли какво ми е на душа? Да ми купиш западна кола. Ами сега няма накъде и който да е, ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да е, ще го понесе. Yaşa be bay Marine. От втория етаж, тя ми вика, комшо, ела ме изаш. Ей, сега се качвам, скъпичка, нагласи ми една биричка. Ами сега